Здравейте, Фитнес за теб. Един дълго планиран клип за всички абонати, за всички наши зрители и приятели. Това, което искаме да ви покажем днес, е един троен сплит за мускулна маса, специализиран. Сплит, в който редуваме цялото тяло в 3 тренировки. Първата от които е с двутателни упражнения, в която свързваме гърдите с трицепса и с раменете. Другата тренировка е цяло за крака и третата тренировка, в която правиме гърба с бицепса. Упражненията за корем ви предлагам един вариант, в който сме ги разпределили в тези 3 тренировки за различни негови части. Кардиото, което трябва да присъства, е добре да бъде в края на едната или поне в 2 от тези тренировки. По възможност, ако са 2, могат да бъдат различни от тази за краката в края след всички упражнения. Дълго време мислех как да подредя този троен сплит. Вече в канала в самото начало има клипове, в които го разделям пак троен сплит, само че по различен начин групирани мускулните групи. Мисълта и идеята на този вариант, който ви предлагам сега, е дългото време и хубавото пълно възстановяване на тренираните мускулни групи от 3 денонощия или 72 часа, които са напълно достатъчни при една тренировка, за да се възстанови напълно мускулната група и след почивния ден да започнем от начало и да подновим тренировките възстановени с цел да натрупаме това, което желаем като мускулна маса и като физическа форма. Така, някои важни неща, други 8-10 повторения за горна част на тялото в упражненията и малко по-голям брой за долната част на тялото. Там за прасеца специално може да стигнем до 15. Работната тежест за горната част на тялото съответно 80% от максимума, или за тези, които се колебаят на точно как да го сметнат, ако 100 кг е максималното тегло в едно упражнение, с 80 кг примерно, които са 80% от тази тежест, да се правите повторенията в работните серии. Като казвам работни серии, 4 серии за упражнение, като първата задължително вработваща и загряваща добре на всяко едно от упражненията, които са включени в тренировката. 1 минута почивка между сериите. Напомням, че е много важен момент този, като сме си говорили с трениращи, било то даже и напреднали, не толкова, минута, не повече да бъде почивката, съответно тежестта, с която работим, да бъде така подбрана подходящо, че да справим сериите и повторенията. Много често се подвеждаме по околните около нас или с приятелите, с които тренираме, слагаме неподходяща тежест. Нека се придържаме работната тежест, която е само за нашата форма моментна. Много е важен момент в дозирането на тази тренировка. Така, предполагам, че всичко добро, така планирано съм го казал в това въведение. Преди да започнем с първата тренировка, която е за гърди, рамо и трицепс, която ще ви покажем днес, и следващите 2 видеа, съответно и другите тренировки. Гарантирам успех на всички, които спазват този сплит. Да, малко е натоварващ, особено днешната тренировка. Някои ще кажат: даваме този трицепса накрая, как ще го развия, как ще го работя така, но тези упражнения слагаме големите мускулни групи в началото, по-малките мускулни групи в края, но там работим чисто и с прецизна тежест, с което се надяваме, че трябва да се получат добре нещата и както трябва. Напомняме за крайния резултат, за да сте сигурни в успеха. Цялото видео с 15 често допускани грешки, не пропускайте и него да изгледате. Така, след малко започваме с тренировката. Така, започваме с тренировката. Първото упражнение е хоризонталната лежанка. Обръщаме доста добро внимание на гърдите в началото на тази тренировка, после следват раменете и трицепса. Първо упражнение, хоризонталната лежанка, изпълняваме го с щанга.
Всичко това, което казахме в началото, да припомним и важното. Правиме чисто изпълнение, много добре се позиционираме на лежанката, ъгъла, който трябва да спазваме тук с предмишницата, хубав прав ъгъл и с пълна амплитуда, нещо, което важи за всички останали упражнения. Започваме 8 повторения. Така, напомням, работващата серия, след това още 3, всяко едно от упражненията, вече се слагаме после работната тежест. Така, тук направо съм заел стартова позиция, след 4 серии на хоризонталната лежанка. Работим под наклон за горната част на тялото. Тази лежанка е фиксирана така, но там, където нагласите наклона, 45 градуса или този вариант така, за да не бъде много висок, за да не натоварваме и рамото. Пак чисто изпълнение, както виждате, позиционирам съм дори краката тук. Някой може да си ги държи долу, лично на мен ми допада този вариант, особено ако е удобно така да бъдат поставени. Отново 4 серии, направих една работваща между другото и 4 серии общо се работим и на това упражнение. Това, което мога да напомня, правилното дишане, издишването при усилието, при всяко едно упражнение. Напомняме и нататък спазваме навсякъде. Продължаваме следващото. Трето упражнение за гърдите в предния сплит, в началото на канала, който съм предложил, там изпълнявам долна част на гърдите с долната лежанка, но още по-добре правиме копички, където ангажираме долната част на гърдите добре. 4 серии, много добро загряване с малко на брой бройки за вработване с непълна амплитуда и вече трите работни серии с хубава пълна работна амплитуда. Не претендирам, че моята ще бъде такава, но така, трето упражнение за гърди, копчиките. Събиране с кабели може да бъде изпълнено на лежанката с дъмбели, но предлагам този вариант поради факта, че и като последно упражнение за гърдите много добро разтягане тук получаваме, което е много добре в края на тренировката за една мускулна група, така че комбинираме нещата. Това е с 4 серии, добро разтягане, добро загряване и 3 работни серии. Започваме. С това приключихме и гърдите. Продължаваме с раменете. След като сме приключили с гърдите, започваме и работата за рамото. Работим първо упражнение раменни прес. Може да бъде използвана и щанга, но реших тук да го покажа и с дъмбели. Както и тези упражнения за гърдите, някои от тях изпълняваме с щанга, могат да бъдат и с дъмбели. Кое е доброто предимство на дъмбелите? Това, че ако имаме някаква разлика в силата между двете ръце, балансираме
с правилната амплитуда и изравняваме тази диспропорция, която се получава в силата, и по-голямото разтягане, което също е един плюс на дъмбелите. Първо упражнение, загрели сме много добре, рамото е малък мускул, ставата е много деликатна, така че загрели сме и си започвам 4 серии, една от които първата, работната, вече сме минали. Опитвам се пълната амплитуда, не предполагам, че ще направи перфектното изпълнение, но това са моите възможности, така че всеки има какво да работи, въпреки дългите години има и грешки, които се натрупват, но има доста изчиства. Така иначе, първо упражнение, рамени преси, след това продължаваме с следващото. Второ упражнение за рамене, след добрата вработваща серия, тук правим разтваряне, отново работим с дъмбели. Напомням, рамото чисто изпълнение, малък мускул с точна тежест. Много често виждаме в залите хора, които работят с прекалено голяма тежест. Да, от време на време може да напреднете, но за да имате напредък и хубаво изграждане на рамото, точно преценена вашата тежест. Започваме с упражнението. Стабилни с краката, както и на всички упражнения, които изпълняваме от стоеш, леко свити коленете, кръста и корема стегнати и си работим с мускула, който работим в случая рамото. Даже лично аз мога да прибавя още тежест. 4 серии общо разтварянето с дъмбели. Отиваме на последното, трето упражнение за рамо, разтварянето за задна част. Последно упражнение за рамото, много важна задната част. Защо много важна? Много хора, които не я правят редовно или я подценяват, но е важно рамото да се работи във всичките му части и най-вече да не забравяме задната, от гледна точка на това да избягваме травмите, които можем да получим не само при упражненията за рамо, но и при всички останали, особено за гърдите. Много е важно задното рамо. Всички части, няма мускул, който да бъде пренебрегван, без значение каква е програмата. Хубаво е да обърнем внимание на цялото тяло. Така че приключваме с това трето упражнение за рамо. Задно рамо, изпълняваме го на машина, може да бъде и със свободна тежест, но сега използваме машината. Напомням, както казах и на всички останали упражнения, много добра преценена тежест. Тук, когато сложим не само тук, но и на другите упражнения прекалено голяма тежест и с малките мускулни групи, вкарваме допълнително големите мускулни групи в грешното изпълнение, в читването, така нареченото, дали ще бъде поклащане или леко използване вече на големите мускулни групи от тялото, и в този малък мускул няма да отиде това, което желаем да отиде, за да напредваме с него. Вече сме към края на тренировката. Трицепса правиме. Първо упражнение, разгъваме прав за трицепс и после второто ще разгънем пак прав, само че вече с лактите горе под различен ъгъл, както и в следващата тренировка за горна част, където ще засегнем бицепса под различни ъгли, разнообразни упражнения, за да натварим добре тази малка мускулна група.
Също добре прецизна тежест, вече е загрята добре, но въпреки всичко една вработваща серия и трите работни с 8 повторения. Правиме разгъване прав. Тук ще направя един поздрав за всички абонати, за всички зрители, да не ме обвинят, че много с леки тежести тренирам. Ще сложа целия магазин на машината и ще направя с цялата тежест. Второто упражнение и последно за тази тренировка ще направим едно упражнение за корем накрая, но завършваме и трицепса, третата мускулна група, която работиме. Разтваряме с въже горе, държим лактите максимално горе, 8 повторения. Готови сме. Корема и приключваме. Последно упражнение правиме корема, както ви казах, в този сплит предлагам да бъде 3 упражнения, по едно в края на всяка тренировка от тези 3, така че днес страничната част сме планирали в края на тази тренировка. Правиме 3-4 серии, около 10 повторения, тук не може малко да излезем от осмицата, с която работихме за другите мускулни групи. Така че 4 серии по 10 повторения, като 10 повторения правим съответно за лявата и за дясната част отделно, като сменяме положението. Това е за разгъване, за долна част на гърба, но ще използваме и за страничната на корема. Същото и в другата посока. По-напредналите, на по-късен етап може да използваме лека тежест, която да държим в ръце. Така, първи ден от тройния тренировъчен сплит приключен. Очаквайте и следващото видео. Това беше нашата първа тренировка от тройния ни сплит за мускулна маса, за гърди, рамене и трицепс. Споделете нашето съдържание, абонирайте се за канала, ако не сте го направили, харесайте го и ако имате въпроси, ги пишете в коментарите. Очаквайте нашата следваща тренировка за крака.